Сега, отиваме към един изключително сериозен и обезпокояващ проблем, скъпи приятели. Проблем, който касае не само здравето, но и съдбите на много хора. Да видим. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дани Родонов, намираме се в Пловдив. Тук ни доведе един изключително притеснителен сигнал. Става въпрос за сериозни съмнения, че в комплексния онкологичен център в града сгрешените диагнози и ненужните операции се превръщат в практика. Комплексният онкологичен център в Пловдив е общинска болница, в която се диагностицират и лекуват болни от цяла Южна България. Отговаря на изискванията и осъществява дейност съгласно медицински стандарт по медицинска онкология. И ето на какви притеснителни примери от работата на това здравно заведение се натъкнахме. Консултирахме се с лекари и открихме няколко шокиращи случая. Пациент номер 1. В комплексния онкологичен център в Пловдив постъпва жена на 47 години с бучка в лявата млечна жлеза. В епикризата й не са описани първоначални данни за злокачествен процес, но по време на операцията патоанатомът прави заключение, че има данни за карцином и на жената се извършва радикална мастектомия. Окончателната диагноза е малигнен мезенхимен тумор. Това е различно от диагнозата по време на самата операция, която също е злокачествена, но записана в досието на болната с въпросителна. При направената ревизия след това обаче, окончателната диагноза е съвсем друга – доброкачествен фиброаденом, който в никакъв случай не изисква премахване на гърдата на пациентката. Това се потвърждава и от националния консултант от Александровска болница. Туморът е доброкачествен и е трябвало да бъде отстранен единствено и само той, а не да се ампутира цялата гърда. Пациентката не само е осакатена, но се регистрира за диспансерно наблюдение през следващите 5 години, което се вижда и от епикризата. Пациент номер 2. След установена мековата матка в гинекологичното отделение на комплексния онкологичен център в Пловдив постъпва жена, на която е направена радикална и изключително травмираща операция за премахване на матка, маточни тръби, яйчници и други органи. В епикризата ясно е записано, че е направена операция на инвазивен плоскоклетъчен карцином, т.е. рак на маточната шийка. Но при направената ревизия, доцент Милев установява, че на маточната шийка се е развило псевдоерозио, което пък е доброкачествен процес на шийката на матката, срещащ се при повече от 70% от жените и който не изисква абсолютно никаква намеса, камо ли премахването на всички тези органи. Пациент номер 3. Жена на средна възраст постъпва с диагноза тумор на яйчника. По време на операцията патоанатомът прави задължителното изследване Гефрир, при което прави заключение, че образованието е рак и на пациентката се извършва радикална, максимална по обем операция с премахване на матка, яйчници и тръби, тазови лимфни възли и част от голямото було. Последващата ревизия на направеното обаче установява доброкачествен тумор на яйчника, който изисква единствено и само отстраняване на яйчника, но не и травмиращата операция, която е извършена на пациентката. Пациент номер 4. Възрастна жена на повече от 70 години, на която е направена радикална вулвектомия на базата на положителна цитонамаска и решение на онкологичния комитет. Не е направена биопсия преди операцията, което е изискване на алгоритъма за диагностика и лечение на това заболяване. В крайна сметка се оказва, че липсват данни за злокачествен процес, включително и на цитологичното изследване, предхождащо операцията. Това го потвърждава и направената ревизия. Но, въпреки това, на пациентката е направена изключително травмираща радикална интервенция, от която тя може би е нямала нужда и е поставена на диспансерно наблюдение за следващите 5 години. Пациент номер 5. Жена в детеродна възраст постъпва в комплексния онкологичен център в Пловдив със съмнение за рак на шийката на матката. След биопсия патоанатома потвърждава диагнозата – инфилтриращ карцином на шийката на матката и на пациентката се извършва радикална, травмираща и инвалидизираща гинекологична операция с множество отстранени органи. Впоследствие обаче, направената ревизия установява, че злокачественият процес е без инфилтрация, т.е. няма проникване и метастазиране, което не е било на лице нито при операцията, нито при първоначалната биопсия. Напълно е възможно лечението да е могло да се ограничи само с така наречената конизация на шийката на матката. Уви, лекарите в центъра са взели съвсем друго решение. Какво се случва в комплексния онкологичен център на Пловдив? Има ли въобще взаимодействие между отделните звена тук? Има ли механизъм за подсигуряване от евентуални лекарски грешки? Или медицинските стандарти в това лечебно заведение са заменени от самонадена импровизация? Само питаме. Скъпи приятели, тръпки ни побиват от мисълта, че това
може вече да е практика в нашата медицина. Въпросът е, след като повечето от тези разминавания в диагнозите са вписани в епикризите, никой от онкоцентъра в Пловдив не е предприел нищо, за да запази здравето на следващите пациенти. Пълно безумие! И това искаме да ви кажем, че е самото начало на нашето разследване. Очаквайте следващата част още в сряда. В случай, че ги интересува, може да гледате и министър Москов, както и господин Цацаров.